гости, уважаеми съграждани, позволете ми от името на цялото Шуре да поздравя населението на община Симитли по случай 14 януари по стар стил нова година Василов ден. Искам да ви уверя, че работата на журито беше доста трудна и отговорна. Постарахме се да бъдат наградени максимално повече групи и персонажи. И се надявам, че бяхме реални. Започваме обявяването на наградите в поредък отзад напред, както е реда. Обратен ред. Първата награда за масово участие, най-масово участие, това е Обединената група на град Симитли. Радостен съм, че мога да ви съобщя, че госпожа Снежана Гростилова ще връчи тази награда. Искам да ви кажа няколко думи, освен това, че съм безкрайно щастлива, че и днес съм сред вас. Миналата година покорихте сърцата на булевард Витоша. Някои от вас дефилираха там. След това направихте най-хубавото шоу, което се беше случвало на голямата сцена на НДК. От сърце желая от следващата година да няма кътче по планетата, където да не ви викат, да ви докоснат за здраве и късмет. Много благодаря за този чудесен празник. Нека да са ви честити наградите. Най-добра марка за Богудия. На трето място Васил Миланов, село Полена, Богудия. Васил Миланов! Наградата ще връчи заместник областния управител господин Прешелков. Ела, моето момче, бързо! Аплодирайте го! Вълнуваш ли се? Да. Не, радваш ли се? Да. Не. Честит празник и от мен. Продължавайте все така с любов и всеотдайно да поддържате традициите на община Симитли. Честито на всички! Браво! Аплодирайте най-хубавата маска! На трето място! И главия змей от село Брежани. Село Брежани, три главия змей. Двама души го водеха, бедяка. Наградата ще връчи кмета господин Апостол Апостолов. Аплодисменти за два главия змей. На първо място Марин Златара с малкото бабугирче квартал Ораново. Браво! Съм тук е награда. Аплодирайте ги, дами и господа. Айде. Къде сте звънците? Почиват си сега. Хайде, влизай там. А, така! Браво! Аплодисменти! Госпожа Грузмилова ще връчи наградата. Пази мечката от тъпотавката. Пази ме от мечката. Нема страст от Сърватико. Живи и здрави. Много голяма радост. Благодаря и на вас. Живи и здрави. Много. Благодаря на всички. Живи и здрави.
всички благодаря! Живи и здрави! Аплодисменти за атрактивния мечка! Продължаваме категория най-добре маскирана мечка. Това е цялата група, целият персонаж. Мечкари с овци и мечки от село Черниче. Благодаря на цялата група от село Черниче и нашата помощ, която е абсолютно. Мерси много и живи и здрави до година, пак така и колкото не може повече. Мерси. Бабе Войцо, нещо да те питам. Не се ли уриме толкова време да смиш на четири крака? Не. Не, колко си години ме дадеш? 28. Е, за това не се уморяваш. Добре. Айде, да си жив и здрав и година по-голяма мечка да станеш. Моля, най-хубавите участник, баба Сотка Делидеска от квартал Ураново на 81 години за Бояна. Здрава още. Година! Колна подарък да бъде? 10 години да го получаваш, най-малко до година ти обещавам, че е по-хубав. Дай Боже, и ви ще! А, ви чуйте гости! Айде, живе и здраво! Честито! Честито! И ги разделим в два подраздела. Традиционен и нетрадиционен. Един е традиционният, който е от словакарския обичай, по принцип, Крувата. И той е за словакарската група на село Крупни, която е... Браво! И в другия раздел от обратния календар се лоши Ниче с обичая Тринко за Рязан. Браво! Жив и здрав! Суни го това! Може да е да Свети Тримо, да помага на всичките! Кой пие вино, пияница не става! Това е! Айде здраво! И да знаете, че един Тримо не е кутински обичай! Кутински обичай! Тримо, трепа първа! Продължаваме в категория най-малък участник в същия порядък. От най-грамо дете върви към най-малко. Детенство не го знае името, не е заявено в заявката, от град Банско на 8 години за заповядък. Банско! Георги Пицин! Айде всички малко деца! Георги Пицин! От град Банско! Продължаваме! Продължаваме! Марин Крушелински от село Поле на 3 години! Да заповяда всичко! Росен Минков от село Бържани! 3 години! Валентин Миленков от село Черниче! 2 години! Имаме едно момиченце! Никол Мурчова от град Силитни на 2 години! От село Крупник на Минин. И най-накрая, който и най-малки участник, Антон Мирославов Ангелов от квартал Ураново на годинка и 5 месеца. Ангелов от Ураново. Кой ще го доведе? За най-оригинален български костюм.
Тук се конкретизират нещата не само пунктински, а въобще с урагански костюм. Това е корекцията. На трето място, един от старите персонажи, позабравени в старата Сурова, по-старите сурвъскари знаят, Беляка от село Ораново. Знаете ли кой е Беляк? На второ място, Дичия гриб от квартал Ораново. Това е типичен представител на съвременните тепажи в Сурова. И за шашанка се, но чакайте. Ако я гледате против закона, не може така да се убиеш така. Нощ няма сме. А? Лети! Провизия изтрекували бе, момчета. Заслужавате си наградата. Браво! Браво, че сте съседни. Реагирате на мига, браво. Айде, стига. И на първо място статка на дивана от село Крупник. Ето. Браво, аплодирайте ги. Добрите футболисти са и добри кукери, значи. Браво, момчета! Костов ще награди гостите от град Банско. Браво! Ръководител на Банско! Браво! Момиченце ли е? Тази година да водира пак до част на Балканския канал. Благодаря на толкова си години! 15. Вътре трябва да се облечеш в тия кукерски костюми. Голяма тръп. Кипче, стар си зале, айде. Всичко да зале. Един пет, ако ме назвали всичко, добре. Браво. Сега моля, задете дърк. Категория за цялостно представяне на групи. Никво Банско, или вържави там. На трето място, Словакалската група от село Корена. Корена, ето на победителя. Господин Прешалко, ще върши. Медали за всички участници, първи е закачен на ръководителя. Аплодисменти! Организатори, благодаря на всички участници, да сте живи и здрави, до година, до нови срещи. Благодарим ви. На второ място, Турбакалската група от квартал Ораново, град Сарафим. Господин Драганчев, заповядайте. Госпожа Кръстилова ще върши наградата. На първо място, шумето си позволи и тук малко отклонени. Две първи места. Село Прешани.
Thank you.